31 декември, 4:40. Последен работен час за тази година. Понеже виждам много рекапи изнета на Вова, на Курсор, стотици милиони промптове. Да, това е начинът. Начинът е с яко натискане. Няма да са вече същите нещата. Нито с програмирането, нито с технологиите. 2025 година беше тренировката. Видяхме всяка седмица нови промени, всяка седмица нови модели, всяка седмица все по-добър и по-добър технологичен лип. 2026 няма да бъде хич по-различна, но тя ще доведе до повече промени във всичко. В технологиите, в работата, в средата, в роботика, във всичко. И единственият начин да сме в крак е да правим. Всички хора, които шерват техните рекапи във всички тези тулове, те се подготвят точно за това. За да са добре сложени в промените, които следват. И да, не е лесно, отнема много часове и доста често ме питат хората какво ще се случи с програмирането и какво ще еволюира. Просто. Но все пак мисля, че технологичните скилс ще са супер важни, защото всички тези модели, всички тези начини на работа, те са свързани точно с технологиите. Много по-лесно е да разбираш как работи даден модел, много е по-лесно е да разбираш от промптове, да разбираш от JSON структури, от каквото и да било, ако имаш technical skills. Също и за vibe кодинга. Vibe кодинга е супер силно оръжие, а още по-силно е, когато можеш да го контролираш и да го поправиш по правилния начин. Така че да, може би вече не съм програмист, но продължавам да пиша код с същите обеми и въпреки това мога да правя още 20 неща едновременно. Така че учете и през новата година лично за себе си съм решил да измисля начин да шервам повече знания, които съм натрупал, защото посоката е нещо, което също е много важно. Защото ако имаш посока, много по-лесно да учиш и да напредваш.